до Лазар Младенов, председател на управителния съвет на Българския културен клуб Скопие. Уважаеми господин Младенов, за мен е чест и удоволствие да поздравя Българския културен клуб Скопие и да отправя благодарност за активната ви роля в поддържане на българския дух, родовото самосъзнание и организирането на традиционното съвместно честване на Илинденско-Преображенското въстание. Днес, на вечерието на първата годишнина от подписването на договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между Република България и Република Македония, честваме 115-та годишнина на един от най-силните символи на стремежа за обединение на българския народ, довел до избухването на Илинденско-Преображенската епопея. Въстанието бе естествено продължение на десетилетните борби за достоен живот в рамките на независима и обединена България. Прекланяме се пред паметта на герои като Даме Груев, издигнали в своя верою безсмъртните думи: по-добре ужасен край, отколкото ужас без край, и платили с живота си за този идеал. Именно в съхранения дух, белязал стремежа за свобода, се състои и непреходното значение на Илинденско-Преображенското въстание. Наше задължение е, учейки се от миналото ни, да градим нашето общо бъдеще в обединена Европа. Историята не може да бъде пренаписана и уроците от миналото не трябва да бъдат заличени. В същото време новият дух на приятелство и добросъседство между Република България и Република Македония, настанил се трайно в отношенията ни след подписване на договора от 1 август 2017 година, е основа за засилване на културните връзки между нашите две страни и за опазване на българското историческо наследство, намиращо се на територията на днешна Република Македония. С уважение, Екатерина Захариева.